Така, дами и господа, добре дошли от Пампорово. В момента се подготвяме за 9-то издание на Winter Bike Duel. А тук до мен е Минчо Димитров и Павката от Сопот. И в момента ще ви покажат нагледно как да се подготвите колелото за зимната писта Орловец, ако не се лъжа. Да сменим задния слип. Да сложим гумата за сняг. Да. Поне обяснявай какво правиш. Сменям задната гума, нещо много сложно, което не всеки може да прави. Да, разбира се. В момента свалям капачката на Вентила. гумата, да вентила, да. Точно заради твоите клипове в момента съм тук. Иначе да бях продал колелата. Да се бях отказал вече. Сериозен ли си? Напълно. Имате някаква забележка относно ремонта на колелото? Не, всичко е перфектно. Всичко е перфектно. Си стягам спицата на ръка. Да. А защо стягаш на ръка? Защото Нямаше подходящ ключ за тази цел. в къщи. Всичко е в къщи. Какво друго стана у вас? Главата не. Така? Помпа нямам сега. Помпа нямаш. Също я забравих в нас. Ми духай, бе. В момента правим обиск и обир. Пусна на Николай Жилев, няма да кажа да никой, нали? Тихо, Ники, ако гледаш, спри клипа. Ако искаш да звънем на собственика, да му кажем, че му... си давах ти помпата. Така е по-екстремно. Сега в момента звънем на собственика да му искаме откуп. Ето го. Помпа в буса имаш ли? Да, в гаража сте. Това е отворено отвънка, да. Така в момента положението се нагрява и всеки момент ще избухне. О, е! С вас беше Минчо Димитров и Павел. Кой? Павел Маринов. Ще се видим утре. Чао от мен! Нещо по-специално между това да караш на сухо трасе и на снежно трасе. Който се качва за първи път на такова трасе заснежено, има някакви неща, които трябва да знае, така че да не се парзали. Едното от тях е първо да държи малко по-висока скорост. Тялото да бъде изнесено хубаво назад, така че предната гума да не получава много голяма тежест, ако срещне някъде по-мек сняг, да не забием предниците, да се прекатурим. Има и други неща, с които споделям с състезатели, така че се позабавляват, а не да бедстват по снежни страни. Много ми статено. Така се побудай. Как ти се стори трасето? За първи път се пускаш по него? Да, за първ път се пускам по него. Трасето е по-мека от предишното, на което се бях пускал, което беше на стената. И съответно е малко по-бавно, но се върти, няма проблем.
Абилис. И компания ми прави Как се И казва? компания ми прави Ивайло Мънков. Където ще бъде даден за 9-та поредна година старта на... как беше? Winter Bike Duel. Ще бъде даден старта на Пампорово Winter Bike Duel.